и това по-трайно навлизане към половината на цесъка приключи без удар към вратарята ни Китанов. Впрочем и Георги Георгиев не е отразял удар, така че можем да бъдем недоволни от някои от своите съотборници. Голова атака по-скоро оставиха като на парад да премине футболист на червените. Руи Педро е този, който премина през защита на Ботев. Остана сам срещу вратаря Георгиев, който тръгна да го пресреща. Вратата бе празна. Руи Педро прати топката над вратата на жълточерните, така че съвсем закономерно можеха и арменците да отбележат този гол и да поведат с 1-0. Георгиев ще му се налага пак да залага топката и да отправя удар от вратата. Ролевики си и статистика, като бе ударен, върна топка към Георги Георгиев, който е пресиран от Руи Педро. Силен шут напред към нисичкия Жо Клао, който е бил в положение на засада. Още три атаки, две от тях Велика Борисова и страшен полицмечки на публиката на Ботев Пловдив, която Велика Борисова напуска очертанието на терена. Минутата е 21-а. Следва извършена смена, все още не е готов футболиста, който трябва да се от малкото, както ви казах, ще има на ЦСКА до тази топка и тя отива в аут. Отново удар от вратата ще изпълни Георги Георгиев, а неговият адаш Георги Китанов въобще може да се каже, че може да отиде до барчето на Ботев да си вземе едно кафе. Казвам, тъй като не заслужават да им обръщаме внимание в до Пламен Марков, пък другите още ето може би са някъде. Според мен, ако е мрежа, някъде до тунела, там Георги Иванов Гонзо имаше навика да наблюдава срещите, когато бе треньор на Левски. То по-скоро, когато след това бе ръководител на Левски, когато бе треньор на Левски, той дори се опита да се включи в един матч, влизайки в терена и пресичайки атака на Ботев. Явно някои от шефовете на столичните отбори нямат смелостта да се качат в VIP-ложата. Ботев изпълнява тъч към Иван Стоянов, който пак загуби борба за първа топка. Отнета